Здравейте, аз съм Благо и днес ще си говорим за задръствания, градоустройство и въобще транспорт. Темата ми е интересна, защото, както всеки човек, ми се налага да вися в задръствания, буквално идвайки насам, бях в едно много брутално задръстване. А и освен това, постоянно ме заливат постове във Фейсбук, в които хора се оплакват от задръстванията в София, хвърлят вина наляво надясно и като цяло се чудят, трябва ли да правим велоалей, трябва ли да правим бус ленти, трябва ли да правим повече пътни ленти и така нататък. Затова искам да си поговорим за това как можем да устройваме по-добре нашите градове, за да стигаме от точка А до точка Б най-бързо и с най-малко стрес. Днешният ми гост е Любослав Ангелов, той е на 28 от София и в момента работи като софтуерен инженер в автомобилната индустрия. Любо също е автоентусиаст, но с течение на годините той става все по-осъзнат за автомобилната зависимост, в която всички все повече потъваме. И сега, Любо, нека те питам директно. Нужно ли е да губим толкова безбройни часове да висим в тия задръствания или можем като общество някакси да направим така, че да живеем по-добре? Здравей, Благо. Категорично да. Бил съм на много места в света, включително в Япония, живял съм в Холандия една година и смятам, че категорично можем да живеем по-добре и се надявам днес да разгледаме как. Ами добре, аз постоянно, както казах, гледам хора как се оплакват от задръстванията в София и изглежда, че каквото и да прави общината, те са все недоволни, като говоря не само за сегашната администрация, но и за предишната. И затова ми е интересно да те питам какви действия трябва да предприема нашата община, така че да улекоти транспорта. Благо, зависи какво искаме да постигнем. Най-интуитивният начин би бил да разширим, оптимизираме и като цяло да инвестираме повече в автомобилната структура, но това води до няколко странични ефекти, които се надявам да разгледаме днес. Представи си следната ситуация. Задръстванията са една равновесна точка в един пазар. Фиксираният ресурс, който имаме, е автомобилната инфраструктура, докато по-гъвкавата част е хората, които искат да стигнат до едно и друго място. Обаче ние това, което наблюдаваме днес е, че задръстванията в час пик всъщност продължават повече от час, преливат в кварталните улици и е нужно само да отворим прозореца, за да видим, че нещата не са наред и не бива да продължава така. Добре, да нека те питам сега. Ме ми прави впечатлението, че всъщност конкретно Столична община, защото ние се намираме в София, от доста години разширява доста пътната инфраструктура. В смисъл вече има такива малки кръстовища, където преди имаше само един светофар, сега се превърнали едва ли не в магистрали, в детелини. Обаче задръстванията само се увеличават, или поне така ми се струва. Абсолютно прав си. Тази седмица против принципите ми реших да ходя с кола на работа и въпреки, че в същите задръствания попадат и автобусите ми, наблюденията ми не са хубави. И това може би е един от проблемите. Просто хората, които търсят най-удобния начин да се придвижат, те имат гъвкави, нямат конкретни претенции, имат гъвкави предпочитания, но винаги биха се спрели на най-удобния метод за транспорт за тях, което поради неатрактивността на градския транспорт винаги се оказва личния автомобил. Добре, ти кажа, че градският транспорт е неатрактивен, а защо не е атрактивен? Краткият отговор е защото попада в същите задръствания, които попадат и всички. И хората биха предпочели да са сами в колите си и да слушат музика, вместо да са прави в един автобус. Въпросът ми е, че това, което казваше, че хората обичат да седят в колите, вместо автобуса да виси в същото задръстване, в което виси и колата, т.е. те не стигат по-бързо. Но въпросът ми е, като направиш бус ленти, тогава този трафик е разделен, т.е. буса може да се окаже по-бърз от колата, когато имаш бус ленти, нали така? Да, в тези случаи действително автобусите са по-атрактивното решение, главно защото се стига по-бързо. Добре, обаче сега примерно има хора, които висят в задръстване и гледат бус лентата и се ядосват и си се чудят защо цяла лента са оставили за този автобус, където дори в момента не минава автобус, докато човек се ядосва и се пита защо.
Ами, защото хората в този автобус не са предпочели автобуса, защото не могат да си позволят автомобил, ами защото имат достъп до алтернатива на колите. Всеки един човек от тези хора в автобуса можеше да бъде в автомобил и хипотетичният човек, за който говориш, може да бъде 80 коли назад по булеварда в същия този момент. Той всеки от тези в автобуса, ако иска, може да се качи в колата и тогава и 10 ленти няма да ти стигнат, нали? Ами като цяло да, но има и още няколко други неудобства, които се създават с разширяването на пътищата, които след малко ще влезна в детайли. Ами добре, сега аз съм срещнал и много хора да изразяват логиката, че нали, ако има задръствания, значи просто не достигат лентите. И нали, затова нека те питам, има ли смисъл просто да разширяваме, да правим още и още ленти и това всъщност улекотява ли трафика? Ами, проблема с този начин на мислене е, че всъщност лентите не са ограничаващия фактор. Една лента, когато има като потока на коли се разглежда като флуид, има един теоретичен максимум при ламинарното движение. Това означава с постоянна скорост, без препятствия, и в академичните среди хората са се спряли на число между 1600 и 1800 автомобила на час. Чакай сега, това ми стана малко много техническо. Да. Той си ще каже, че трафика може да се разглежда като флуид. Като течност, не е правилно да се разглежда като течност, но за целите на дискусията може. Не е еквивалентно да хванеш един тръбопровод, да му увеличиш диаметъра и да получиш пропорционално повече поток. Да, окей. Тоест едно пътя е тръба за коли. Отчасти да, но тази тръба за коли в градска среда на всеки няколко стотин метра има истинския ограничаващ фактор, който са светофарите. Mm-hmm. Той ще каже, че колкото и ленти да имаш, накрая всички спират на един същи светофар. Да, като цяло, за да се оползотвори една лента, са нужни между 4 и 6 изхода секции на един светофар, за да дори да се доближи до теоретичния си максимум. Така че ограничаващия фактор в градската среда никога не е броя на лентите. Това, което наблюдаваме всъщност е, че булеварите с повече ленти по-скоро държат колите, които са в изчакване на светофара. Но всъщност капацитетът не се подобрява с увеличаване на броя на лентите. Добре, тогава кое подобрява капацитета? Това, което добавя капацитет, най-вече са оголемяване физически размерите на светофарите, добавяне на допълнителни секции за посоките наляво, направо, надясно. Но това идва с минуси. И какви са минусите? Става по-неудобно. Всъщност, те поначало са неудобни за пресичане, но когато се разширят достатъчно, стават и опасни за пешеходците. Mm-hmm. Добре, нека се върнем на основния въпрос. Ние в София по какъв начин е най-добре да развиваме пътната мрежа, за да са възможно най-много хора доволни? Ами, трябва да спрем да мислим в посока капацитет за коли и да почнем да мислим в капацитет за хора. Буслентите, които спомена, дори в частично натоварване имат многократно повече капацитет, отколкото една автомобилна лента. Примерно една бус лента колко хора може да пренася? 4000 човека на час в по-ненатоварената си форма. Колко автобус са? Като бройка не знам, но имайки предвид, че един автобус без хармоника може да побира 100 човека по дизайн, да кажем 18 автобуса без хармоника или по-малко с. Това трябва доста често да минат. Да, за един час могат да минат 18 автобуса, примерно по Цариградско шосе. Да. Окей, това е интересно. Ами добре, какво да кажем обаче за велоалеите? Сега, аз виждам, че много хора се оплакват от велоалеите, просто защото си мислят, че, например, София не е град за колела, поради каквато и да е причина, или просто ги дразни, че някакво пространство е заделено за велоалея, вместо там да може той да си кара колата. И твоето мнение какво е?
Проблемът в момента с велолеите е, че нямат завършеност. Няма дестинации, с които да се стигне с колело и съответно за много хора не е валиден начин да стигнат до там, докъдето са решили да стигнат. Примерно аз знам, нали, че като тръгна с колелото на някъде и в някакъв момент ще ми се наложи да си пресека пътя с коли, което е опасно за мене. Мен веднъж също сме блъсна кола, докато карах колело и от тогава карам доста по-малко, в смисъл след, нали, такова преживяване. Човек не иска да вече толкова да кара. Това е напълно разбираемо и това е много голям фактор хората изобщо да не обмислят варианта за колело. И това, което също наблюдаваме, са най-смелите екземпляри велосипедисти, които за тях не са нужни велолеи и най-вероятно няма да ги ползват, когато в крайна сметка се построят. Да, защото на пътя има хора, които карат много безразсъдно със своите велосипеди. Ако те са достатъчно смели да карат в сегашните обстоятелства, са смели на са способни на по-смели каскади. Да. Добре, тоест, в крайна сметка, София трябва ли да развива своята велосипедна мрежа повече? При положение, че, нали, София е така, как да кажа, град с някои по-стръмни места, нали, все пак не сме Холандия. Не, но има няколко примери, като Швейцария и ако говорим за климат, Осло и други градове в Европа, които стига да има велоалеи, хората ги ползват. За хората изглежда, че единственото изискване е да бъдат безопасни и ще ги ползват. Вярно е, че в София имаме климат с огромни амплитуди и не е за всеки ден, но има и няколко скрити ползи за велоалеите, които не са за изпускане. Една от тях е, че винаги стига да са конструирани по правилния начин, могат да се ползват от, примерно, линейки. Защото, за разлика от колите, велосипедистите могат да се разкарат от пътя на линейката. Чек малко, линейка да кара по велоалея? Да, в Холандия си беше практика. Така ли? Примерно полицейски коли? Каквито и да е автомобили по спешност. Да, каквито и да е аварийни услуги, карат по велоалеята. Да. И хората се дърпат. Значи това има предимство и за, нали, ако човек му стане нещо, му трябва линейка да дойде бързо. В задръстванията колите не можеш да ги хванеш и да ги преместиш както едно коле. Да, винаги колите са се явявали като най-голямата пречка на тези спешни случаи. Добре, Лу, сега ти, нали, казваш, че имаш така голям интерес към колите, все пак работиш в тази индустрия. Ми е интересно защо говориш за автомобилна зависимост и защо звучи сякаш не мислиш, че трябва да се развива тази форма на транспорт. Автомобилизмът трябва и ще продължава да се развива. Но едно от нещата, които символизира автомобилизма, именно свободата, е застрашен от липсата на алтернативи. Защото не е свобода, когато единственият ти избор е да караш автомобил. Да, Така по един начин е решено вместо тебе, че... Добре, ти искаш да кажа, че всъщност в момента хората са принудени да карат коли, така ли? Липсите на алтернативи принуждават хората, защото има много проблеми, които трябва да бъдат решени, много маршрути, които трябва да бъдат минати. И когато се набляга на автомобилната инфраструктура, той много често е за сметка на всякакви други алтернативни форми на транспорт. И така, както споменах по-рано, пазарът на начините на придвижване предизвиква нуждата от притежаването и оползотворяването на автомобил. Добре, обаче къде... Защото, нали, в София има доста добре развит градски транспорт. Къде в България хората са принудени да имат коли? Като цяло, насякъде извън София не съм забелязал нито едно място в България, което да има много добре развит градски транспорт. Може би Бургас и Варна. В Пловдив има ужасяващи задръствания, може би по-зле и от София. Добре, в крайна сметка много хора, нали, живеят на места, където нямат толкова добър градски транспорт, нали, защото са не толкова урбанизирани. Говорим в по-малки населени места, хората трябва да имат коли.
примерно да кажем някой, ако да кажем, може да някой живее в София, да иска с колата да си ходи на село, например, или нали, просто града, от който идва, може да не е село. Въпросът ми е, тези хора, те са принудени да имат коли, нали така? Да. За тях има ли друг избор? Ами, към момента валиден избор не е. А невалиден избор? Ами, невалидният избор винаги са автобусите и БДЖ, но винаги съществува проблема с последния километър. Когато тръгнат от София и стигнат до последната спирка на маршрутите, как да стигнат до селата и до финалната си дестинация. Просто местата, в които все пак има покритие на ЖП мрежата, самите гари нямат опции за хората да стигнат до дестинацията си. И затова, за съжаление, просто хората, които има много места, които искат да посещават редовно, им се налага да имат автомобил. Дори да не са автомобилисти, дори да не искат, защото има много причини, поради които човек може да не иска да бъде с автомобил. Добре, обаче, нали, като говорим примерно за автобусите и БДЖ, особено за БДЖ има един друг проблем и то е, че нашите влакове са много бавни. Това е така. Ограничаващия фактор не съм много сигурен какъв е, но са унизително бавни. Не съм сигурен какви планове има за развиването на транспорта, но това е нещо, което много би помогнало на София да се развива. Дори да не става въпрос за градска железница, опцията да има редовни бързи влакове до близките населени места ще даде много повече избор на хората как могат да си устройват животите. Защото в крайна сметка автомобилизма трябва да е избор и хората, които искат да притежават автомобил, може да се преместят на място, което е покрито от ЖП мрежата, но самото място да няма такъв дефицит на пространство, както в София. Добре, аз то разбирам правилно, ти кажеш, че автомобил трябва да бъде избор, т.е. това означава, че нали, примерно и влака трябва да бъде избор. Тоест нали, някой, ако толкова иска да си ходи с колата, не трябва да го принуждаваш. Това вярно ли? Абсолютно вярно е. Тоест, който както иска, може да си ходи, стига да развиваме различни варианти. Да. Проблема с това е, че автомобилите са, може би, най-пространствено и енергийно неефективния начин да се придвижват хора. Така е. Това, което се случва е, че наблягайки на автомобилите, просто както казах по-рано, всичко се случва за сметка на останалите начини за транспорт. Прекъсвам видеото за момент, за да ви помоля, ако ви харесва това, което правя, да ме подкрепите, като харесате видеото или го споделите с вашите приятели. Ако искате да гледате още такива видеа, можете да се абонирате за канала ми, като не забравяйте да цъкнете камбанката. Ако пък искате да ме подкрепите финансово, можете да го направите на личния ми сайт blago.io. Там само трябва да изберете съответния план и готово. Също можете да ме подкрепите в Patreon или PayPal. Добре, ми е интересно, нали, ти каза, че наскоро си бил в Япония. Там предполагам, че е доста развита ЖП мрежата, нали? Там е изключително развита. Там е гръбнака на цялата нация. Така патриотична гордост за всеки един японец. Какво са постигнали с железопътното си покритие. Добре, колко километра в час дига влака в Япония? Влака Хаябуса от Токио до Северния остров. Съм го измервал с GPS 320 км в час. И това е доста добре. И добре да е сега, този въпрос сигурно ще прозвучи малко странен, обаче защо японците могат да направят, нали, то по-скоро зависи от релсата, може би, от трасето, защо те могат да имат влакове, които се движат с 320 км в час, а ние не можем да имаме влакове, които се движат дори само с 100 км в час, например? Първо, японците са платили изключително висока цена да постигнат това. Финансова. Финансова. И тези неща са били така... изисквало се смелост да се предприемат такива проекти, но това е било надграждане над това, което вече 200 години градят в държавата си.
Той ние преди 200 години сме ли имали влакове? Тук Ориент Експрес е минал. Нали така? Абсолютно, той и още минава. Под някаква форма, но в някой момент ЖП транспорт е оставен на заден план и тъй като много хора го разглеждат като нещо, което пазара трябва да реши, докато японците са го направили като цел да свържат страната си, да всеки един японец да е свързан с всеки един друг. И тази огромна държава, благодарение на железницата, се усеща много малка. Mm-hmm. Ами да, все пак Япония е доста голяма. Нали, тези острови са... Ами, главният остров мисля, че 3 или 4 пъти площта на България. Mm-hmm. Добре, да. С мен е интересно и нещо друго те питам сега. В България често се развива така въпроса си приватизацията. Особено приватизацията на железниците е интересен въпрос, защото ето, например, британците си ги приватизираха. При нас, доколкото знам, са наполовина приватизирани. Според теб как трябва да бъде? Ами, Япония и Англия са два интересни примера за приватизация на железниците. Тоест Япония са приватизирани също? Да, там има изцяло частни железници. Но фундаменталната разлика между двете неща е централизацията на реализирането. В Великобритания са разделени дружествата, които притежават трасетата, дружествата, които притежават влаковете, дружествата, които формират маршрутите и билетоиздаването. Докато в Япония всичко е синхронизирано. Има някои железници, които не съм много сигурен, но пак се притежават мажоритарно от държавата. Но има и изцяло частни железници, които имат много интересни решения, много различни начини да се справят с свързаността. Има железници, които си споделят трасетата с метрото, примерно от Кобе. Чакай, железници си споделят трасетата с метрото? Да, има една железница в околността на Осака, Ханкю се казва. И, например, можеш да хванеш влак от Кобе и да се озовеш в подземията на метрото на Осака. Тоест качаш се на влака и слизаш в метрото. Да, съвместими са и релсите, и захранването. Вау, това е впечатляващо. Да. Японците кога ще ги стигнем, не знам. Но добре, нека си говорим за една друга идея сега, която аз съм я чувал за така личните 15-минутни градове. Понеже казвам ли, че във Фейсбук гледам видеа как някакви хора се оплакват. Това го гледах от Великобритания, че някакви хора протестираха. Забравих кой град беше. Оксфорд. Да, окей, в Оксфорд хората се оплакват от 15 минутни... Първо, какво значи това и защо хората се оплакват от него? И то въобще реализирано ли е? Книгата 15 минутни градове, признавам се, не съм я чел, но общо това означава един град, който изпълнява изискването всеки един човек да има повечето си удобства на 15 минути разстояние от дома му, или пеша, или с градски транспорт. Окей, какви удобства, например, трябва да имаш, за да се счита, примерно, София за 15-минутен град? Ами, в по-реалистичната идея на реализирането, това означава училище, болница, супермаркет, но в нереалистичната, по-скоро самия идеал, който се показва в идеята, но не може да се случи, и това, което е основният пропуск, са по-специализираните места, които не може да ги има навсякъде. Това са работни места, университети, доста често и болници, въпреки че ги споменах в първата категория. Но по-скоро в урбанистичните среди се ползва като малък списък от изисквания, които трябва да се покрие, за да се подобрят значително качеството на живот на хората. Добре, а има ли някаква конспирация в това? Примерно, нали, някой да иска да държи хората в квартала им, да не могат да излизат от квартала си, примерно? Ами,
както всяко едно нещо докоснато с пръстите ръце на Световния икономически форум, автоматично трябва да стане А т.е. Световния икономически форум го подкрепя това, така ли? Споменато е. Сега не съм гледал, но това, което ти говориш за Оксфорд, споменава Световния икономически форум. И вече следващата стъпка е тези хора си пишат един сюжет за матрицата номер 5, което не е подкрепено с доказателства, ами просто казват, първо ще ви дадат удобства, в следващия момент няма да ви позволят да пазарувате в съседния квартал и при да се усетите, вие сте затворник на дома си. Но според мен тази идея тръгва отзад напред. Защото всъщност да притежаваш автомобил и да ходиш навсякъде с него идва с няколко отговорности, така да кажем. Вмешателство от страна на държавата. На първо място всеки трябва да има шофьорска книжка, която се дава с благословията на държавата. Трябва да има изискан от държавата технически преглед, трябва да има благословията на застрахователите за гражданска отговорност и много модерни коли имат всякакви... Има много нарушения на личното пространство, следене и така нататък. Докато ако толкова иска човек да остане незабележим, нужно е само да си остави телефона в къщи и да се качи на колелото си. Да, или дори да влезеш в рейса, примерно. Скачиш на рейса, пак кой ще... Да, като цяло в България, въпреки че навсякъде може да се плаща с карти и това може да е така съображение за следене, затова хората е хубаво да настоят и за опции, които не следят толкова. Така че, доколкото знам, в градския транспорт винаги има опцията да се плати в брой и всякакви такива съображения да останат на страна. Добре, в крайна сметка, на финала на нашия разговор, как да се освободим от автомобилната зависимост? Какво може да направи един човек, че да не му се налага да ходи навсякъде с кола? Между другото, аз да кажа едно друго вмешателство или по-скоро един друг пример как трябва да се съобразяваш с държавата е паркирането. Защото по-скоро с общината тя определя правилата за това къде може да паркираш и къде не. Ако някое правило не го знаеш, примерно, ако кажем някой дойде от някой по-малък град и не знае как работят зоните в София, него го обяват. Аз примерно постоянно виждам коли с регистрация, която не е софийска, които са им сложили скоба, защото хората са дошли и не са се сетили за това. И това си е наистина доста трябва да се съобразяваш с държавата. Примерно в рейса даже може да се возиш без билет, ако не те фанат. Добре, въпросът ми е как се освободим от тази автомобилна зависимост и зависи ли само от нас? Хубавите примери, които дадох, главно Холандия, там съм по-запознат. 70-те е било автомобилен ад, но хората с десетилетия са се борили за... 70-те е било автомобилен ад. Да, Амстердам е бил с огромни булеварди, с безобразни задръствания, но хората са се борили това да не продължи и тотално са си променили посоката на градоустройството и в момента живеят по-добре заради това. Чакай, сега искаш да кажеш, че в Амстердам хората са се борили да има повече велоалеи, да има повече бусленти. Да. Докато в България се борим за обратното, така ли? Да, това е интересен казус, но в Холандия кулминацията е протести срещу една магистрала, която трябва да мине през града. И съответно да разруши много квартали, като цяло да причини доста човешко страдание. И в този момент хората са решили да кажат не и да си върнат града в своите ръце. Добре, а тези хора как са се борили? Какви инструменти са използвали да се борят? Мен това ми е много интересно. Като цяло, както всяко едно нещо, демокрацията не приключва с гласуването. Натискали са своите представители, свързвали се с архитектите на градовете, организирали са протести. И това след този момент се е променил хода на развитието.
За завършик искам да се върна на пазарния принцип, по който избираме как да се придвижваме. Наблягайки на автомобилната инфраструктура за сметка на всичко останало, води до една комбинаторна експлозия от фактори, които по такъв начин оформят града ни. Примерно, представи си как автомобилни булеварди разделят физически квартали и маршрути, които са били удобни за ходене пеша или както и да е, изведнъж стават невъзможни без кола. И в един почти многомилионен град тези неща много бързо могат да излезнат извън контрол. И начинът, по който можем да го владеем, е единствено с по-добро и ефикасно използване на ресурсите ни. Също така, за да се реализира повече автомобилния транспорт, трябва и паркинги, които трябва да отговарят на максималния капацитет в даден момент и във всеки един друг момент, в който не се ползват, те са едно пространство, което не носи стойност на хората, не прави живота им по-добър, докато в други примери тези пространства могат да са по-човешко ориентирани, не автомобилно. Да, аз, то всички това, което се сещам, разбира се, може би в Щатите, как там имаш супер много, там тяхното градоустройство е такова, просто че те трябва навсякъде да имат само паркинги и не знам каква част от площта на техните градове, може би дори половината е заета само в паркоместа, ако погледнеш от Google Earth, нали? Да, там в Щатите отдавна е изпуснато положението, но преди 100 години са били много красиви градове, много човешко ориентирани, много близки на това как в Европа са изглеждали. Което е трагедия, според мен. Добре, може би това е, според тебе, нали, може би това е нещо, което не трябва да ставаме като Щатите, ако има някои неща, които може да им подражаваме, затова сигурност не трябва. Със сигурност. Добре, чак питам, ти харесваш ли автомобили? Да, харесвам автомобилите, но не по същите причини, поради които повечето хора ги ползват. Харесвам автомобилите, защото са исторически интересни. Обичам да разглеждам историята, инженерните решения, които стоят за тях и като цяло като хоби да събирам всякаква нужна и ненужна информация. Бил съм в много автомобилни среди, с които съм изградил трайни приятелства. До ден днешен се събираме да караме, да ходим из интересни места в България, примерно да обядваме и да се връщаме. И това е. Добре. И в крайна сметка, колата прави ли те свободен и те прави роб? Да, колата прави човек свободен, защото има много предимства, които нито един друг начин на транспорт няма. Не се съобразяваш с пасажери, не се съобразяваш с графици. Във всеки един момент можеш да запалиш и да отидеш някъде. Просто дава едно надграждане над едно добре структурирано ежедневие. Просто е следващата стъпка за истинска свобода. Добре, това беше Радослав Ангелов. Много интересен разговор и чао и до следващия път.